148 нерегламентирани сметища почистиха във Велико Търновско. Подробностите след малко. Добър вечер, вие сте с новините на ТВН, аз съм Ина Виденова. Ето какво ще ви покажем още. За първи път помощник учители работят в търновските детски градини. В Добричко ще подготвят желаещи да развиват собствен бизнес. За първи път помощник-учители се грижат за 3-годишните малчугани от първите групи в детските градини в Старата столица. Част от назначените млади педагози са без стаж, току-що завършили висшето си образование. Други имат повече от 3 години практика. Идеята за приемането на подкрепящите учители възникна при срещата на младите преподаватели от областта с министъра на образованието и науката Красимир Вълчев. Тя беше приета от общинското ръководство на Велико Търново и вече се реализира успешно. Необходимостта от помощник-учители е породена от желанието на ръководствата за по-добро обгрижване на децата и удовлетворение молбите на техните родители, уточни директорката на една от търновските детски градини. Установихме, че за да бъдат обхванати всички деца и всички молби на родители на 3-годишни деца да бъдат удовлетворени, се налага да се приемат по 38-9 деца в първите групи на детските градини в град Велико Търново. И това породи всъщност необходимостта да имаме нужда от допълнителен човек. Ефектът от работата на младите помощник-учители е двоен и дори троен, коментира още Албена Генчева. Младите учители ще свикнат, ще видят как практически ще приложат своите теоретични знания, добити в университета. От друга страна ще са в помощ на по-възрастните учители. Още от първия ден младите педагози са се справили отлично с трудната задача да накарат децата да се чувстват добре и извън семейната им среда. За един месец да нямаме неспокойни деца в групата, да идват всички с усмивка, мисля, че това също се дължи на този факт, да имаме подкрепа. Във всеки един момент, ако едно се натъжи, тя е при другите и така по-лесно се овладяват децата. Да се занимава с малчуганите е сбъдната мечта на Ивелина Костадинова. Когато ти го преподават преподавателите е различно, но когато влезеш и видиш самата ситуация, когато децата са покрай теб и всичко се променя, това, което знаеш, трябва да го приложиш. 563 са момичетата и момчетата в общо 16-те първи групи в детските градини на Старата столица. Назначените помощник-учители са 13, а минималната заплата на педагозите без опит е 760 лева. Поглед и към Шумен. 3 възлови кръстовища в града вече имат звукови сигнализатори, които да помагат на незрящите граждани да пресичат по-безопасно. Инвестицията на общината е в размер на 10 000 лева. Устройствата са монтирани за улеснение на хората с нарушено зрение и указват кога може да се пресича. Звуковите сигнализатори са поставени на светофарните уредби на 3 кръстовища на булевард Симеон Велики. Първото е с улица Цар Асен пред сградата на НОИ, второто при бензиностанцията на улица Васил Друмев и третото на кръстовището до кооперативния пазар. За всички е добро решение. Звукова сигнализация, най-малкото което е. Не всеки може да се ориентира в светлините на светофара, някои даже ги пренебрегват. Умишлено. По-добре е, разбира се. Защо? Защото има някои не виждат. По-лесно да се ориентира. Може да мине. Звуковите сигнали са в 2 различни тона за преминаване през двете платна на булеварда и се включват при зелена светлина. Сигнализаторите се регулират сами спрямо околния шум и работят от 6 до 22 часа. И отново към Старата столица. 148 места с нерегламентирани отпадъци на територията на Великотърновската екоинспекция са почистени. Дейността е резултат от предписанията, които са дадени на кметовете на всички общини в региона. До 1 септември те трябваше да извършат почистването на нерегламентираните сметища на територията на общините и да представят отчет в инспекцията. В посочения срок са почистени над 160 декара, а събраното количество отпадъци е повече от 215 тона, отчетоха от инспекцията. Почистени са 148 места, които са били замърсени с отпадъци, като почистванията са извършени в или извън населени места, край пътища, корита на реки, автобусни спирки и чешми.
През септември експертите на Регионалната инспекция по околна среда и води са извършили проверки за изпълнение на дадените предписания и са констатирали на място почистените терени. Най-много почистени райони отчитат общините Полски, Трамбеш 41 район и Стражица 39. Като площ най-много декари са почистени в общините Стражица 67 декара, Свищов 37 декара и половина и Павликени 24 декара. Общините Трявна и Севлиево са поставили табели, забраняващи изхвърлянето на отпадъци, а община Велико Търново все още продължава с почистванията. Фермерският пазар в Добрич ще се развива във времето. Той няма да остане във вида, в който беше видян последните два пъти, коментираха от общината. Възстановяването на един истински фермерски пазар в Добрич е прието като кауза от общината, каза заместник кметът архитект Боян Коларов. Добрич от много години губи градската си идентичност, коментира той. Той вече не е място, в което да се срещнат две култури, културата на производителя и културата на потребителя, но да се срещнат директно. При нас тази среща до миналия четвъртък вече около 20 години не се случваше, което променеше културната характеристика на Добрич. Пазарът ще се променя във времето спрямо изискванията на производители и потребители. Всеки може да изразява предпочитания, недоволство, радост, одобрение. По този начин, малко по малко, това живо нещо пазара ще се променя във времето. Това е дейност, която отдавна е забравено как се върши и е нужно време да се адаптираме, коментира още архитект Коларов. Той се надява пазарът да успее да се развие добре и в града да бъде открит поне още един. Пазарът се провежда всяка седмица в четвъртък на площада пред часовниковата кула в Стария Добрич. Община Добрич ще подготвя желаещи да развиват собствен бизнес по проект. Инициативата е по процедура за безвъзмездна финансова помощ, подкрепа за предприемачеството. Още по темата от кореспондентите ни от Добрич. Проектът се казва «Стартъп по пътя към съвършенството». Стойността му е 187 000 лева. Целта на проектното предложение е да подготвим тези лица, които желаят да развиват собствен бизнес, да планират своята дейност, да създават своите индивидуални бизнес програми. Предвижда се в него да се включат 40 души, безработни, неактивни лица и работещи младежи до 29 години. Ще бъдат предприети комплекс от обучения с тези млади хора. Ще им бъде разяснено как всъщност да развиват стопанска дейност, ще бъдат запознати с това как да планират. Проектът ще се изпълнява по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси» и е за срок от 24 месеца. Връщаме се отново в Добрич. Общината отчита добра събираемост на приходите. При годишен план от 18 млн. 285 хил. Лева за първите 8 месеца на годината в местната хазна са постъпили близо 13,5 млн. лева. Само за последната седмица в местната хазна са влезли около 160 хил. Лева. Като цяло за 8 месеца, спрямо 12 месеца в годината, нормалният процент изпълнение би следвало да бъде около 67, а приходната част на бюджета, изпълнението е 73%. Изпълнението на плана за данъчни приходи е 74%. Прихода е 5 милиона 243 хиляди, при план 7 милиона 118 хиляди за годината. От такса битови отпадъци в бюджета са постъпили близо 4 милиона 155 хиляди лева, при план за годината 5,4 милиона лева. Приходната част върви в едни много нормални темпове, обобщи Димова. Ако ни бяха всички предизвикателства в разходната част, ние щяхме да се поздравим с една успешна финансова година, но мисля, че ще се справим. Припомняме, че кметът на Добрич даде на съдия-изпълнител община Балчик задължими 1 милион и 100 хиляди лева средства натрупани от началото на годината за смета, която се извозва от претоварна станция Балчик до регионалното депо край село Стожер. Борбата продължава, обещанията също, коментира по казуса Елка Димова. Интерактивен студентски семинар за Първата световна война в Дом паметник Йордан Йовков Добрич привлече десетки младежи в културния институт. Идеята е на Регионалния исторически музей и е част от проект за изграждане на мрежа за презентиране на културното наследство на Дунавския регион.
Целта на интерактивния семинар е младите хора да бъдат провокирани към размисъл за мира и войната, за общочовешките ценности, за бъдещето на наследеното от епохата. 8 еродирани специалисти в областта на културното наследство от Първата световна война изнесоха интересни факти, свързани с историята ни от този период. Българските военни гробища от Първата световна война в Македония представи Иво Антонов, директор на дирекция социални дейности в Министерство на отбраната. Това ние правим и тематични експедиции и знакови чествания, с които искаме да ангажираме не само участниците в тези експедиции и чествания, но и да покажем на съседите, че нашата памет не е изтрита и че ние си търсим своето, т.е. вече не в съвременния свят, не като територия, а като присъствие, като гробове, като места, паметни места. Студенти от Висшето училище по менеджмент и педагогическия колеж към Шуменския университет в Добрич се включиха в семинара. Помогна ни с това да разберем, че има хора, които са сражавали за нас, обаче са били забравени и това, че да запазим тяхната памет е от огромно значение. Бяха представени още теми за отвличане на доброджанци, недвижимото културно наследство, като използван ресурс за туризъм и други. В края на събитието гостите проследиха постановка в 6 сцени по Йовкови произведения на трупата артисти със сребро в косите. 328 участници събра традиционния лекоатлетически крос «Златна есен» в Шумен. Състезанието се проведе в градската градина и с него се даде официален старт на учебната година в ученическата спортна школа. В надбягването се включиха младежи от 16 училища в Шумен. Най-много 77 бяха от второ базово училище Петър Берон, 54 бяха представителите на средно училище Панайот Волов, а 35 участници бяха от гимназията по икономика. За да премери своите сили с останалите в дисциплината 1500 метра се включи Николай Златков. 11-класникът от училище Панайот Волов започнал да се занимава с лека атлетика преди 3 години. В училище имаме госпожа, която също е и като треньорка и тя организира групи с малки. Той продължил заниманията си и заедно с групата тренирали по пътеките на Шуменското плато и кьошковете. Групата, която бяхме от начало, просто ме накара, нали, да остана повече. Така вече 3 години младежът усърдно бяга на средни и дълги разстояния. Спортът и здраве като цяло, да дисциплинирате, само трябва да вярваш в себе си, че можеш. Целта на кроса Златна есен е да популяризира бягането сред младежите и девойките, да се създадат трайни навици за спортни занимания и да се стимулира развитието на спорта в Шумен. Така се разделяме. Повече новини вижте на сайта ни TVNBG. От мен Ина Виденова, приятна вечер. Останете с програмата на TVN.